Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву. Нас червеното знаме родини, но това не означава, че трябва да си останем роднини. Разделяме се на нови и стари модели. Старите лели още се кланят на Сталин и Ленин. Ние сме на всеки километър и се радвай, защото е възможно аз да съм последният ти лекар. Верни сме на делото, модерно да е селото, но ще умрем, надявам се да те мерна на опелото. Родени сме във времето на преход, смущенията във веха породени са от ехото на цеха. Прогресът е в ръцете ни, живея с утехата. Добре, че и след прехода промените не спреха. Пролетарията на рапа взима нещата в свои ръце. Пинерчета, чапдарчета в основата стена. Това, което следва, купува се за лева, излиза с наредба, албума петилетка. Партийният ред за мен е вечен закон. Рекламирам петилетка в отечествен фронт. Смяната на режими е безконечен купон. Превърнал се е вече в обществен синдром. Но другари, стига съм говорил толкова сериозно да градим наново. Перестройката е грозно, петилетката е в сила и през 2010-та. Ти късмета, вече и да пиеш не е оферта. Здрав дух, здраво тяло. Въпросът е дали след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Здрав дух, здраво тяло. Но той ще гарантира, че след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. За 1 май трябва да запалим Райхстага. Май това на всичките ви идеали край слага. Най-слаба ми е фразата бъди с колектива. Писна ми 45 години стига. Разбира се и след като отминаха пристигаме и вдигаме си летвата на прешно на режима. Петилетката е в сила, перфектно адаптираме всеки партиен член към комитета на СЕИРА. Радвайте се, защото ако ни няма нас, ще ви дава подаръци безплатно само дядо Мраз. А той липсва след всички компартийни чисти. В наше време отседене всеки втори има глисти. Строги комунисти с наднормено тегло. Имам само един въпрос за тях, Тодоре, защо? Сприха ви чичковци по митинги, сигурни в себе си, викат СДС и тях същото питам ги. За ръчички стой, в редички брой, единиците в годишния войнишки строй. Правата не, но автомата си е лично твой. Затова учи се да боравиш с него отлично бой. Вградени сме във времето с аборти инвитро. Какво ли би казал другаря Георги Димитров? В неговото време трака би ли бил брутален? Логопед, тоталитарен рап, питай ми окубален. Здрав дух, здраво тяло. Въпросът е дали след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Здрав дух, здраво тяло. Но той ще гарантира, че след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Идеалите детски не са станали смешни, като например кои разцветки и кетски са най-секси. А идеалите съветски останаха в букварите. И хваналите плесен песни от старите касетки. Сметни, комуна, коминтер, комитет, комсомол, комсъвет, компарт, комплекси, корнфлейкс. кой рил, кой фейк се измерва в петолетки. Вземи осъзнай в кой век си. Еще разик, еще